Писваме. Киро, честита награда. Доста оспорено беше. До последно не се знаеше ти или Георги Петков или Тодор Неделев. Остана ли приятно изненадан? Благодаря ти. Ами, наистина така останах изненадан. Вътрешно в себе си го исках много. Не съм излизал да го споделям пред медиите. Но така аз казах и на сцената, че и Георги Петков и Тодор Неделев заслужаваха първото място, защото се представиха много силно през миналата година и на високо ниво. Какво си казахте за Георги Петков, когато първо те поздрави и там знаеш за целия скандал, дето е между вас двамата? Всичко окей ли е вече? Всичко окей, поздрави ме, каза честито, браво, заслужаваше така. Аз го поздравих и него. Всичко е изгладено между нас, разбрали сме се, виждате, никой вече не излиза да го коментира това нещо. Така че това беше 2018 година, вече сме 2019, така че няма да гледаме напред и продължаваме да се развиваме. Не е приятно да има такива сцени и да продължават да се говорят толкова много време. Толкова млад футболист на годината, това определено трябва да те задължи много. Много задължава наистина, така че нататък ще седна, ще премисля нещата и така ще взема голяма отговорност, защото това наистина е много голяма отговорност да си футболист на годината. Какво промени 2018 в твоя живот? Сега ставаш футболист на годината, виждаме, че вече имаш сериозна приятелка. Преди време Бодуров каза, че му е време на Десполов малко така да се кротне, ако иска да постигне нещо. Това са нещата, така е. Вече имам сериозна приятелка. Както виждате, откакто имам сериозна приятелка и може би и заради това почнах да вкарвам доста голове, да правя асистенции и мисля, че не само приятелката ми, но и представянето ми на терена така ми помогна за тази награда. Кой матч ще сме? Да. Има ли нещо, за което съжаляваш през 2018? Не мисля, че има нещо, което съжалявам. Изпратих една добра година и си пожелах 2019-та да е много, много по-добра за мен, защото аз казах 19-ти номер игра, сега е 2019-та година, така че усещам, че е моята година. Да вкараш поне 19-та гола. Дай Боже да вкарам и повече. За националния отбор е много важна година. Също може да коментираш. Точно така, много важна година. Направих дебют за националния отбор. Успях да отбележа първия си гол за България. Това са неща, които съм си мечтал като малък. И няма да ви лъжа, ще ви кажа, че не съм очаквал, че ще стигна от тук, когато бях малък. Явно нещата, като почнаха да ми върват нагоре, започнах да мечтая по-градивно и да търся максимума и някои мечтите си ги сбъднаха. Говорих с едни момчета от академията на Ловеч, нали, преди няколко дни и казаха за тебе, че си приятели. Едва ли се сеща, ти имаш много приятели. Много скромно момче си бил в началото, много внимателен, питал си, ходил си при по-големите, кажете тук как да го направим това, как да направим това, така ли се постигат нещата? И така ли е било? Така ли е? Ами да, в смисъл, бил съм скромен, питал съм, защото все пак трябва да питаш по-опитните, по-големите. Учил съм се от доста хора в Итекс. Тогава на времето взимах и пример от Ивелин Попов. И сега взимам пример още. Аз никога не съм крил, че той е бил моят идол. Полис, изявите си на терена. И в момента и така ми помага, чуваме се, приятели сме. И така всички ми помагат. Но не трябва да си много скромен на терена, защото ако на терена според мен си скромен много, но има много вълци на терена и ще изведат, как да се казва. Но извън терена трябва да го караш малко по. Извън терена предстои ли трансфер на Кирил Десполов? Хайде да го кажем по-директно. Дай Боже да предстои, но това вече, че ме питате дали има оферти и така нататък, аз мисля, че трябва да питате ръководството, защото аз нямам менеджер, не съм информиран за нищо, не съм се чувал с никой, нито с Ганчев, нито с Дани Ганчев. Така че трябва да питате ръководството. А не се по-какво от Ганчев? Паници с късмет. Честно ти кажа, нямахме паници с късмет, имахме само с паричка тази година. И на кой се падна? Моля? На кой се падна? На приятелката на брат ми. Паче пак е при вас. Значи искаш трансфер и мислиш за трансфер, ако не се стигне още подзивът, ще бъдеш ли разочарован, ще бъдеш ли играеш същата мотивация, ако останеш в България? В никакъв случай няма да се разочарован. В никакъв случай. Вие, смисъл, така ми го кажеш, едно ми е неприятно вече да игра в ЦСКА.
как ставам си мотивиран, продължавам да вкарвам голове, да правя асистенции до лятото и ще търсиме трансфер лятото. Говори се за сума около 4 милиона евро. Това е реално ли според тебе? Толкова ли струваш? Трябва да го кажат други хора, аз не мога да си дам оценка за себе си, но... Кола, да. Кой ти е да ви има чужестранен отбор? Чужестранен отбор? Реал Мадрид? Един последен въпрос, малко извън темата. Да. Имаш сериозна приятелка, нещо по-сериозно? Това имаш преди ти. Са, айде. Брак, деца. Че още рано. Ако стане нещо такова, ще бъдете информирани със сигурност. Но сега ще видим. Ще видим. Това с този въпрос малко ме шокира. Но... Ти на последък много се шокираш. Много обичаш да задаваш такива въпроси извън футбола малко така. Защото те познавам извън футбола за това. Благодаря ви много. Много има. Добре.